Кой се държи главата, мамо? Миши! Беби! Бебе! Виж какво прави у нас дете, какво е силно. И гледа! Зато изямкам! Опс, надолу, не. Тигай се пак нагоре. Тигай нагоре до пичката. Ох, изядох се. Изящам те. Ой. Какво правиш, мамо? Ой, позай. Кой държи главчока? Кой, мамо, държи главчока? Чакай, мамо. Чакай да сложим камерата. Я да видим. Чакай да ти сложим ръкатиките. Какво правиш, мамо? Уей! Ма не е така по коремче, подпри с ръчички. Подпри с ръчички, бибочка. Уей, ще фръкнеш. Уей!